Молитви за защита, за духовна и физическа защита. Отче наш възлюбени, в името на Аз съм това, което Аз съм, в името на Господа Бога Всемогъщия, ние призоваваме Твоята светлина чрез Твоя благословен син, служител Архангел Михаил и неговите легиони на светлината, седем могъществени архангели, хорът на ангелите, начала и престоли, на ангелската благодат, иерархиите на светлината. Ние молим Господно застъпничество чрез милиарди ангели и ангелски отряди, включително чина на серафимите, херовимите, престолите, ангелите, господства, власти, сили, начала и архангели. Ние призоваваме за премахване на смъртта и ада и неговите обители, за които настана часа на последния съд. Ние призоваваме Всемогъщия Бог, легионите на Господ Исус Христос и Единния Дух на Великото Бяло Братство, всички светии на небесата. Ние повеляваме за това планетарно тяло да бъде изчистено с благословените легиони на сонните Господни, с космическия Христос, Алфа и Омега, легионите на Сурия и Куско, легионите на ангелите на първия лъч на Божията воля, служещи под знамената на Господ Майтрея и Майката на света, могъщия син Орел от Сириус и великият отряд на победителите. Възлюбено могъщо Аз съм присъствие, чуй нашия зов и отговори на него в този час на световна нужда. Ние молим за освобождение на нашите страни под сянката на Бог. Ние молим за освобождаване на това планетарно тяло, съгласно Твоя божествен план, от ядрени войни, от смъртни болести, от генно инженерство, от влиянието на рок-музиката и наркотиците на нашата младеж. И всичките угрози на тъмнината и смъртта, унищожаващи не само физическите тела, но и душите на народа Божий, включително една минута лична молитва. Може да молите за освобождаване от различни зависимости на вашите близки, на вас самите, на познатите ви, дори и за съвсем непознати хора, които, особено политиците ни, ръководителите на страните, трябва наистина да бъдат много изчистени, за да чуват гласа на сърцето си, а не гласа на тъмнината в тях. В името на Елохим, ние призоваваме да избавите нашата планета в този ден от всички нападащия демони и разплътени духове, призоваващи към безумие, развръщаване, убийства и духовни самоубийства. Възлюбено могъщо Аз съм присъствие, ние изискваме премахване на всички тъмни духове, илюзорни сили, започвайки с наблюдателите, техните безбожни творения, богове Нефилим и техния механизиран човек. Изпълва и с пълна мощ, Велико Централно Слънце, за да премахнете змея и неговото семейство, семейството на Сатаната и на Луцифер, които остана до този ден, когато ще се извърши последния съд над тях. Ние призоваваме към Господ Всемогъщ в този ден. Ние призоваваме към магнита на Великото Централно Слънце. Разпалете осили на светлината, с властта на Христос живееш в нас. Ние ви молим да ни дадете абсолютна богозащита с църквата вселенска и тържествуваща, с мистичното тяло Божие на небето и на земята, с всички пазители на пламъка и светоносци на всички, които е съдено да извършат възнесение в този живот. Ние призоваваме за освобождаване на братството на хранителите на пламъка, учените възнесени владици, школата на мистериите на Господ Майтрея. Ние призоваваме за освобождаване на нашия посланник,
нейните сътрудници и всички ученици на възнесените владици. Ние призоваваме сонните господни да разчистят пътя за тези учения, за да може всеки мъж, жена и дете на тази планета от сърцето на Бог за нашата земя да ги намерят. Очистете пътя, възлюбени архангел Михаил и сонни на Господ, за оживяване на сърцата, за служение на Великото Бяло Братство. Ние призоваваме сега Богопобедата над всички врагове на Святата Църква и предателите на живото Слово, на тези, които провъзгласяват своята цел за разрушение, настъпват против тази църква, против този посланник, това учение тялото Божие на земята. В името на космическия Христос, Господ Майтрея, Гаутама, Буда и Санат Кумара, ние повеляваме за това тези индивиди, които са свързани с нас и техните злобни намерения, да се унищожат с пълната мощ на Архангел Михаил. Ние призоваваме помощ на светоносците и борците за свобода във всяка нация, за освобождаване на икономическата система, за освобождаване на правителства, за освобождаване на общества, за освобождаване на хората, за освобождаване на образованието, за освобождаване на църквата, за освобождаване на младежите и децата. Архангел Михаил и легиони на светлината, освободете с вашия меч на синия пламък всеки един от събралите се тук на молитва. Чуй нашите молитви, о Боже! Освободи ни от всички пагубни пристрасти и устойчиви навици, от всички самоограничения и духовна слепота, от целия егоизъм и себелюбие, което не ни позволява ясно да видим Теб и волята Твоя, о Боже! Отче благословени, в името на Архангел Михаил, ние призоваваме божествените милости от Великото Централно Слънце, за да се яви този могъщ Архангел сега и да премахне пълчищата на демоните и разплътените, особено всички тълпи на падналите, които развръщават децата Божии. Една минута лични молитви. Гори светлина, гори светлина, гори светлина. Ние изискваме възнесение на светлите души, именно на техните жизнепотоци в този час, о Боже, и за всички, които не са записани в книгата на живота. Пак имената на близки, на които искате да помогнете. Ще се помоля за всеки българин и за човечеството като цяло да бъдат спасени. И ние изискваме могъща Астрея да премахне лъжливата иерархия на Антихриста, всички, които действат чрез тъмните сили против светия народ Божий на България и всяка страна по света. В името на Аз съм това, което Аз съм, аз изисквам действието на свещения огън в този час, о Боже. Ела сега, о Слово Божие, уверен и истинен със войствата небесни. Ела в победа, Бого пламък. Ела сега в победа, Бого пламък. О Господ Пресвятий и Господ Санат Кумара, слезте при нас в този час. Ние изискваме премахване и осъждане за всички тези, които някога са лъжесвидетелствали, клеветили и обвинявали някога нашите братия и Христос същества. В името на Аз съм това, което Аз съм, ние изискваме да се премахне лъжата и лъжците, човекоубийството и неговите злобни намерения във всеки заговор, отправен против свята Русия, против истинското богоправителство във всяка страна и против истинската религия, чистото и непорочно благочестие пред Бог и Отец, което е проявено в нашите сърца и в сърцата на верните навсякъде. Ние призоваваме живота и свободата и освобождаването на Божия народ по цялата земя от луциферианство, сатанизъм, световен комунизъм, от кабала на материализма,
от пагубните язви на злобните и нечестиви духове, обладаващи душите и телата на хората. Ние призоваваме в този час, ние предаваме на вас своите молитви, ние предаваме на вас своите души, ние предаваме на вас духът и душите на нашите семейства, на нашите приятели, на нашите близки и всички, с които ние кармично сме свързани, всички светоносци, цялото човечество, Отец и Светия Дух и Вечната Майка, в името свято на Бога. Амин. Първи утрини призиви са настройване. В името на моето възлюбено аз съм присъствие и свято Христово аз. Аз призовавам възлюбено могъщо аз съм присъствие, Отец на моя живот. Действай от мое име днес. Напълни моята форма, освободи светлината, която ми е необходима, за да намери и върша Твоята воля и да помисли и за това решенията, които вземам, да съответстват на Твоята свята воля. Проследи за това моите енергии да бъдат използвани за възвеличаване на Господа във всеки с когото се срещна. Проследи за това Твоята свята мъдрост, която ми е дарена на мен, да бъде използвана конструктивно за разширение на Царството Божие. И преди всичко, възлюбени Отец Небесни, връчвам на Теб моя дух и моля, доколкото пламъкът Твой единен с моя, щото този съюз на тези два пламъка да пулсират и постоянно да създават в моя свят необходимата готовност за сънастройване с Твоето свято присъствие, Твоя Свети Дух и с Майката на света. Възлюбено могъщо, аз съм присъствие и свято Христово аз. Вземете под контрол и продължете молитвите и призивите, повелите на моето сърце в следващите 24 часа. И нека те да влязат в чашата на моето сърце и да пренесат плод в света на формите. Аз ви призовавам ежечасно да правите призиви към Господ Санат Кумара, за да може да направлява ангелите във всички световни проблеми, в които пожелае. Възлюбено могъщо, аз съм присъствие и свято Христово аз. В името на Исус Христос действайте от мое име днес, за да се премахне всяко зло от тази планета, да се предадат на съд нечестивите, да се освободят светоносците, да се обезпечи победа на моите пламъци близнаци, за балансиране на моята карма, снабди ме с всичко необходимо. Възлюбени Алмория, Сен-Жермен и всички членове на Дарджилинския съвет, в името на аз съм присъствие, аз ви давам на вас всички пълномощия да действате от мое име на тази планета днес. Аз призовавам възнесените владици и архангелите, излъчвайте светлината чрез мен днес така, както вие считате за нужно. В името на Исус Христос, аз призовавам възлюбени Господ Майтрея, 12 слънчеви иерархии, 12 Елохим и архангели, запечатайте моята астрологична карта на всяка степен на транзита и проследете да може да бъде освободена толкова светлина от Великото Централно Слънце и Първопричината. Аз моля също това за България и всяка страна от Европа и планетата като цяло и за всички светоносци, доколкото позволява закона, съгласно волята на Бога. Аз призовавам да се запечата кармата на този ден, докато тя не бъде трансмутирана със светлината, призвана за мен. В името на моето могъщо аз съм присъствие, аз с любов отдавам всичката субстанция на всички линии на космическите часове и в името на Христос аз изисквам и призовавам, защото всеки цикъл, всяка клетка, всеки атом на моите четири ниши тела, които не отработват съвършените цикли на Христос съзнанието, да бъдат сега разтворени и отстранени с властта на моето Бого присъствие.
Възлюбени могъщи херовими, запечатайте вратата на Христос съзнанията и съхранете пътя на дървото на живота – север, юг, изток, запад, в мен и във всички светоносци. Аз призовавам към светите Божии ангели, обладаващи огромна сила, да защитят моето право да бъда син на Бога и да приема божествените деца в лотоса на моето сърце. Могъщо аз съм присъствие, създай днес напълно балансиран поток на любовта, мъдростта и силата в моето същество. Могъщо аз съм присъствие, Елмория, изменете моите вибрации, за да стана недостижим за всички нискочастотни енергии, за всичко, което е по-малко от Христовото съвършенство. Възлюбено свято Христово аз, заеми четирите квадранта на моя разум. Възлюбени Елмория, Чал, Кхул и Кутхуми, моля ви, грижете се, възпитавайте и защитавайте моето вътрешно детенце. Помогнете ми да обичам своята душа и да събера нейните частици. Възлюбен Архангел Михаил, аз те моля да стоиш на стража за всеки ярк енергия, която е призвана и квалифицирана за мен днес. Моля те, защити и проследи тя да се използва изключително за светлина, я направлявай съгласно твоите първостепени задачи. Отдели всички енергии оттам, където те не трябва да остават. Възлюбено свято Христово аз, аз желая да свърша днес следното. Тук можете да изредите това, което искате да извършите за ваша промяна и за общото благо. Но трябва да бъдете много честни със себе си. Аз казвам така. Желая днес да бъда спокойна, умиротворена, изпълнена с вяра, светлина и любов. Желая да работя за благото на моите близки, приятели и цялото човечество, за изпълнение волята на Бог и Неговите заповеди. Възлюбено свято Христово аз, аз желая днес да бъда здрава, мъдра, озарена, вдъхновена, освободена от всички светски енергии. Аз моля всичко това да се свърши за мен и за всички светоносни еволюции, доколкото позволява Великия закон. И аз приемам това за свършено в пълна сила, съгласно святата воля на Бог. В името на Исус Христос. Амин.
Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния хляб дай ни днес и прости нам дълговете, както и ние прощаваме на длъжниците си. И наведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твои са царството и силата и славата, во веки веков. Амин. Богородица Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе. Благословена си Ти сред жените и благословен е плодът на Твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Богородице Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе. Благословена си Ти сред жените и благословен е плодът на Твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Богородице Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе. Благословена си Ти сред жените и благословен е плодът на Твоята утроба, защото си родила Спасителят на нашите души. Зов на иерархията, предадено от Елмория. От височайшата кула на Тера донасям зов обращение към стражите на стената Господня. Това е зов към всички брати и сестри, които се подчиняват на езотеричните и морални норми на Христос, но не приемат основополагащите принципи на християнството в своя орден и за отсъствие на истинското учение на Бог. На вас ви принадлежи да извършите велико дело. Вие сте нужни като звена в иерархията, но вие не можете нищо да свършите днес, докато вашите души спят. Не чакайте истинско послание от Господа наш. Поради това ние обявяваме на вас, че Господ ни упълномощи нас отново да разгорим първоначалния пламък във всички духовни ордени и отново да дарим божествената милост на човешкото съобщество. Ние призоваваме всеки, който служи на този свят, да се присъедини към нас, за да възродим височайшето духовно осъзнаване и служение на Господ в предверието на новата епоха на Водолея. И така, ние взехме решение да поддържаме тези, които са истински предани на светлината и истината, които се устремяват в нови висоти на божественото съзнание. Заради това всички деца на Бога бързо да пораснат, да разберат, че тяхното законно място е на пътя на ученичеството, водещо при Христос. Да бъдат знаковите камъни положени на своите места в свода на незримия храм и да помогнат на космическия Христос да принесе Царството Божие на земята, а иерархията да изпълни мисията на любовта. От облака Божий да се излее сега във вашата душа и съзнание небесния поток на хармонията, да се излее върху вас светлина, да се създаде вашата силна връзка с иерархията, да станете вие проводници, които заедно с други доброволни служители оказвате помощ на много сърца и наистина като малки деца ще ги поведете тях, да станете вие тези, които радостно подавате чашата със студена вода в името на Христос и да получите благословението на цялото човечество благодарение на вашето служене и любов. Ние, членовете на ашрама, ви приветстваме вас, деца, о Божествени! Приемете моите вечни благословения. Аз съм Елмория.
Ритуал на Великото Централно Слънце. О космически Христос! Ти светлината на света! О космически Христос! Ти светлината на света! В началото било Словото, и Словото било у Бога, и Словото било Бог. О космически Христос! Ти светлината на света! Ти си живот и живота Твой, светлина на моето същество! И поради това съм истинската светлина, която просвещава всяко човешко проявление, Бог Отец Майка идваш в света. Ти Слово, което стана плът, и обитаваш нас изпълнено с благодат и истина в Сина Исус Христос. Аз съм съзерцаващия славата на Господа, мой Спасител Исус Христос. Слава на Единородния от Отца, който пребивава с мен в моето възлюбено свято Христово аз. О могъщо присъствие на Бог, аз съм слънце на слънцето. Аз призовавам Твоята светлина, заливаща цялата земя, в моя живот, моя ум, моя дух, моята душа. Лей се, изпълвай ни със своята светлина. Примахни оковите на тъмнината и предразсъдъците, зареди ме с великата ясност на своето богоогнено сияние. Аз съм Твое дете. И всеки ден аз ще бъда все по-изпълнен с Твоето проявление. Аз съм това, което аз съм. Аз съм светлината на света. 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 О космически Христос, Ти ми даваш властта на мен, на Сина Божий, чрез Исус Христос. Аз съм роден отново не от кръв, не от желанията на човека, но от Бога аз съм роден. Защото Бог мой каза, аз съм възкресението и живота. Вярващите в мен дори да умрат, ще оживеят. И всеки живеещи, вярваш мен, ще живее вечно. Вярваш ли ми? И аз казах на него. Да, Господи. Аз вярвам, че Ти, Христос, си на Божий си бъдещия свят. Обедини всички светоносци на този свят и космоса в духа на Великото Бяло Братство. Ние сме единни с Твоето мистично тяло космически Христос. Докато аз съм в света, аз съм светлината на света. Ом, ом, ом. Хелиос и Веста, Хелиос и Веста, Хелиос и Веста. Нека светлината да тече в моето същество. Нека светлината да расте в центъра на земята. Да се преобразува земята и да влезе в новия ден. В името на Исус Христос аз го следвам. Аз съм Син Божий. Аз съм светлина идваща в света, за да може всеки вярващ космическия Христос да не остане в тъмнина, но да има живот светъл. Седно казваме, Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Исус Христос вчера, днес и вовеки веков Ти си. Ние сме светлината на света, а шрамът наш, който се намира на върха на планината на моря Ел, не може да се укрие. Защита, милост.
в името на Христос, в името на моето могъщо аз съм присъствие и свято Христово аз, аз призовавам за защита на. Поставете имената на хората, които искате да защитите. За защита на всеки мъж, жена и дете на планетата Земя. Аз призовавам Архангел Михаил и неговите легиони от ангели на защитата да поставят синия кристален купол около нас, нашите жилища, нашите роднини и на всички места, които трябва да бъдат защитени. В правителството на България, в българския парламент, в Европарламента, във всички места за лечение, във всички домове и приюти за възрастни хора, във всички училища и университети по целия свят. В името на Архангел Михаил, аз призовавам ангелите на синия пламък, служащи под ръководството на иерарха на първи лъч, те да защитят мен и всички души на светлината в продължение на дни, седмици, години. Възлюбени Архангел Михаил, аз моля за твоя син пламенен шлем и тройното непрестъпно колело на защитата. Аз моля за защита на мен, всички светоносци на елементалния живот, огън, въздух, вода и земя от разплътените. Възлюбено аз съм присъствие, Архангел Михаил. Аз призовавам стълба на синия пламък, доспехите на мира, доспехите на чисто бялата светлина на Христос, кристалния шлем, който покрива моята глава, кристалния щит в моята лява ръка и меча на синия пламък дясната, а така също милостта за личния се настрой с Божественото за освобождаване на човешките навици в мен. Аз призовавам присъствието на Елмория да защити нас и нашите души, запечатани в Неговото сърце и единни с Него. В името на Елмория аз призовам доспехите на волята на Бог. В името на Архангел Рафил аз призовам доспехите на ангелите на Водолея. И аз призовавам Сенат Комара да ме облече в съоръжието Божие, в облеклото на свещената праведност. Възлюбена е ти на палада, аз призовам твоя кристален шлем на истината, твоя щит с кристална светлина и кристалният ти меч. Могъща победа, аз призовам твоя шлем на мира да защити моя разум от психическите атаки на тъмните сили. Възлюбени Остини и капитан на Серафимският отряд, аз моля за твоя кристално чист платинено сребърен шлем. Аз моля двама помощника от твой отряд да дойдат и да ме облекат мен в доспехите на серафимите. Разгори в мен прохладният и могъщ пламък, за да стана подобен на стълб от огън и да мога да служа рамо до рамо с серафимите. Аз те моля за това, Бог и Богиня Меро, да дарят всеки от нас златна качулка, да може да я носим като доспехи, които укриват нашите души ефирни тела от астралния план и от степените на смъртта и ада, да бъдат синята качулка и златната качулка разширени и усилени в нас и около нас земното тяло и около него. В съответствие с Великия закон и съгласно волята на Бог, нека всички тези защитни доспехи да бъдат поместени около всички души на светлината. В името на Господ Майтрея, аз призовам от неговото сърце огненото колело, известно като непрестъпно колело. Аз моля Бог Всемогъщия да ми помогне на мен да съхраня хармония, за да не може нищо да проникне през това колело. Да бъдат защитени и усилени всички колела на огъня, слънчевите колела и огнените стълбове, които са поместени в земята и около нея, съгласно всичките милости. Аз призовавам синия пламък и сферата на синия пламък от моето каузално тяло, за да може идващата тъмнина мигновено да се отрази в тях и да ги отпрати обратно към своя източник.
в името на възлюбеното могъща победа. Аз призовавам легионите на Херкулес да обкръжат моята сърдечна чакра със синя сфера, за да защитят моето сърце от внезапните удари на тъмните сили. Аз призовавам теб, К-17, и твоите ангели да защитите нашите сърца, духовните ни обвивки и аура и разум от опасностите на астралния план, психотронното въздействие на усещащо се от нашите физически чувства в нашето обкръжение. Съгласно твоите милости, така също призовам твоето непрестъпно колело, за да може то да ме огради от масовото съзнание и да служи като електрод за усилване на действието на всевиждащото око на Бог, за да съм в състояние да видя застрашаващата ме опасност. Възлюбено К-17, моля ви, приемете ме в твоите отряди в името на моето свято Христово аз. Аз призовам по време на тази служба да бъдем покрити с покрова на невидимостта, непобедимостта и неуязвимостта за защита на всички събрали сме се тук днес. Аз моля за пълно обличане със защита на светоносците на Тера, за освобождаване на всичко, което е по-ниско от Христос и възстановяване на Боговидението в тях. За всички души, които някога са били свързани с Summit Lighthouse от 1958 година, всички, които са свързани с някой от нас на вътрешно или външно ниво, съзнателно и несъзнателно, всички, за които ние сме се молили когато и да било и сме давали веления в това въплъщение или във всички други въплъщения, всички души, за които ние носим кармична и лична отговорност, да може да се повдигне тяхното ниво на съзнание в това въплъщение и във всички други въплъщения, нашите семейства, пламъци, близнаци, родствени души и нас самите. Да се извърши това съгласно святата воля на Бога. Амин. Нека в днешния ден цари мир. Довери се на Господ, че ти си точно там, където трябва да бъдеш. Не забравяй безкрайните възможности, родени от вярата. Използвай даровете, които си получил, и премини през любовта, която ти е дадена. Бъди доволен, знаейки, че си Божия чедо. Позволи на това присъствие да проникне до костите ти и позволи на душата ти да пее, танцува, възхвалява и обича свободата. Тя е там за всеки един от нас. Исус казва за изпитанията на истинската любов. Сине мой, твоята любов не е още нито достатъчно силна, нито достатъчно разумна. Рабът, защо Господи? Христос, защото заради най-малката пречка напускаш започнатото дело и с най-голяма жадност търсиш утеха. Силно любящият стои здраво в изкушенията и не вярва на лукавите вражи придумки. Както в сполука съм му драг, така и в несполука не съм му враг. Разумният любещ гледа не толкова дъра на любещия, колкото любовта на дарителя. Чувството е много по-важно за него от стойността и над всички дарове той поставя своя възлюбен. Щедрия любещ се спира не на даровете, а на мене, над всички мои дарове. Не мисли обаче, че всичко е изгубено, ако ти се случи да чувстваш към мене и към моите светии по-малко любов, отколкото би ти се искало. Онова нежно и сладко чувство, което понякога изпитваш, е причинено от присъствието на благодатта и един вид
предвкусване на Небесното Отечество. Не бива да се осланяш много на него, защото то предхожда, както е и дошло. Но непрекъснатата борба срещу връхлитащите зли вълнения на душата си и отхвърлянето на дяволските подбуждения са признаци на добродетелност и на голямо достоинство. Нека да не те смущават прочие измислиците на чуждото въображение, каквито и да са те. Здраво се придържи към решението си и правата си насоченост и правата си насоченост към Бога. Не е самоизмама, ако понякога се унасяш във възторг и веднага падаш в окаяните мисли, които обикновено занимават сърцето ти. Защото в този случай ти повече страдаш против волята си, отколкото действаш. И докато се отвръщаваш от тях и им се противиш, до тогава те са заслуга на тебе, а не падение. Знай, че древният враг се стреми с все сили да заглуши добрите ти желания и да те отклони от всякакво набожно упражнение, от почитането на светиите, от размишленията за моите мъки, от много полезното припомняне за греховете, от бдителността над сърцето и от крепкото намерение да преуспяваш в добродетелта. Той ти внушава хиляди лоши помисли, за да те накара да изпитваш отврата и страх с цел да те отклони от молитви и свято четиво. Смирената изповед е немо неугодна и ако можеше, той щеше да те отклони съвсем и от светото причастие. Не му вярвай, не се бой от него, ако и да ти поставя примките на измамата. Не му приписвай престъпните и срамни мисли, които ти вдъхва и му речи. Махни се, дух нечестив, засрами се, клетнико, много си нечестив ти, който ми говориш такива работи. Махни се от мен, властителю гнусни, ти никога не ще имаш и частица от мен, но Христос ще бъде при мен като силен воин, а ти ще останеш посрамен. Предпочитам да понеса всякакви мъки и смърт, отколкото да се съглася с това, което ми предлагаш. Млъкни, престани. Няма да те слушам повече, каквото и да правиш, за да ме безпокоиш. Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се боя? И полк да се опълчи против мен, няма да се оплаши сърцето ми. Господ е мой помощник и мой избавител. Воювай като добър боец и ако някога падаш от слабост, набери сили по-големи от преди, надявай се, че ще бъдеш подкрепен с по-силна благодат, а особено се пази от суетно самодоволство и гордост. Мнозина така се заблуждават и изпадат слепота почти неизцерима. Нека падението на тия горделивци, които безумно са се самонадявали, да ти бъде постоянна поука за будност и смирение. Аз и моите ангели сме готови да дойдем при първия ваш призив. Свети архангел Михаил, 15 юли 2008 година. Аз съм Михаил, дошлия. Аз съм, дойдох.
Аз дойдох, за да бъде моето идване проявено на физическия план чрез този посланник. Аз съм щастлив от нашата нова среща и се надявам, че тя ще ви донесе полза. Тъй като всички наши контакти и взаимодействия с вас са много важни. Вие ме познавате като този, който възглавява войнствата Господни и се сражава с всяко проявление на негативна, отрицателна енергия. Да, аз служа на стража на интересите на Господа на тази вселена и изпълнявам работата си така, както ми повелява моята чест. Аз и моите ангели сме готови да дойдем при първия ваш призив и искане, за да ви окажем помощта, за която молите. Има много и всякакви нечисти сили на астралния план на планетата Земя и аз съм този, чието задължение е да следи тези нечисти сили да не пречат на еволюционното развитие на планетата. Аз следя за порядъка и съдействам за вашето еволюционно развитие. Аз следвам вашите призиви и щателно ги изпълнявам, само когато съответстват на волята на Бога. Сега съм готов да служа с удвоени усилия и енергия, тъй като се радвам да отбележа, че голям брой човешки индивиди се взеха в ръце и се опитват да разберат закона на тази вселена и да го следват. Това е много радостно, но има също така привкус на тъга в тази радостна вест. Защото има такива, които са паднали толкова ниско в своето съзнание, че вече не могат да следват еволюционния път. И за тези хора ние изпълняваме ролята на гробари, тъй като след смъртта на индивидите, лишили се окончателно от връзката си с Бога, на финния план остава тъмен енергиен облак, който не подлежи на по-нататъчна еволюция. Нашата задача е да премахнем този космически буклук, за да дадем възможност за по-нататъчно придвижване на всеки, който следва еволюцията. Това е печално, но твърде много човешки индивиди така са се привързали към физическия план, че вече не са способни на по-нататъчно развитие и този техен живот ще бъде последен, тъй като те вече в продължение на много въплъщения нямат връзка с Бога и не се стремят към тази връзка. За тях еволюционният процес е завършил. Те не могат повече да останат на Земята и ще бъдат принудени да възобновят своя еволюционен път на други планети, в по-ниши форми или напълно да напуснат пътя на развитие на своята индивидуалност и да го върнат в сърцето на единия за преполяризация. Всичко това създава много работа за мен и моите легиони, но тази наша работа отваря пътя на онези от вас, които следват закона на тази вселена. Не бива да отделяте твърде голямо внимание на онова, което не е свързано с вашата еволюция. Но аз и моите легиони ще ви бъдем признателни, ако отправяте призиви, за да можем да се справим по-успешно с работата си на финния план. Вие знаете, че стават много катастрофи и стихийни бедствия, в които загиват хора, много хора. Хората загиват по различни причини и не ви е дадено да съдите за тези причини и да ги анализирате. Но можете да помогнете на душите на хората, които извършват своя преход при трагични обстоятелства. И ако се обърнете към мен и моите легиони и ни призовете да вземем под контрол душите на хората,
загинали в една или друга катастрофа, това ще облекчи изпълнението на нашата работа. Затова моля ви, ако сте станали свидетели и сте научили от новините за някоя катастрофа, отправете следния призив. В името на Всемогъщия Господ Бог, в името на моето висше аз, моля възлюбени Архангел Михаил и ангели на защитата, да вземете под контрол ситуацията, свързана с следното събитие. Посочвате точното място и давате описание на събитието, например катастрофа, свързана с падането на самолет, еди къде си. Аз моля теб и твоите ангели да окажете помощ на душите на хората, загинали в тази катастрофа, и да ги съпроводите до онова ниво на финния план, което съответства на техните достижения, получени в този и предишни животи. Да се изпълни всичко по Божията свята воля. Амин. Вашата помощ за тези души е трудно оценима, тъй като им давате възможност да не блуждаят по нишите слоеве на астралния план, а да се издигнат с наша помощ в обителите, намиращи се в етерните октави, където ще им бъде оказана цялата необходима помощ и извършена рехабилитация преди следващото въплъщение. Никога не съдете за хората около вас, достойни ли са те в очите на Бога или не. Човешкото съзнание не може да знае нито нивото на достижения на другите хора, нито степента на техните заслуги пред Бога. И само от нашето ниво и нашия план се вижда кой какъв е и какви са заслугите на всеки пред Бога и пред хората. Затова не се обременявайте с излишни грижи за спасението на другите хора. Замислите се повече за спасението на собствената си душа. Аз и моите ангели сме винаги готови да ви дойдем на помощ и да ви защитим от непредвидените ситуации, в които сте попаднали. Ако вашата карма позволява на мен и на моите ангели, да ви окажем тази помощ. Затова грижете се, моля, за получаване на заслуги и блага карма, за да имате в критичните моменти на вашия живот достатъчно енергия за изпълнение на вашия призив. Аз и моите ангели сме винаги на стража. Носим без умора денонощна вахта. Ние служим на човечеството на земята. И аз ви моля да не забравяте, че ние съществуваме, и да се обръщате към нас за помощ всеки дневно, чрез призиви и в тишината на вашите сърца. О, колко е приятно да чуваш благодарности от хората, на които е оказана помощ. Аз просто се къпя в лъчите на вашата любов, когато ми изпращате любов и благодарност. И в такива минути се изпълвам с толкова божествена енергия, че моите усилия, насочени в помощ на човечеството, се умножават многократно. Аз съм щастлив, че сред вас има хора, които са готови просто да ми изпратят своята любов, без дори да ме помолят за нищо. Вашата любов ми помага да служа с удвоена енергия на онези, които се нуждаят от моята помощ и защита. А сега съм готов да ви дам още едно важно наставление. И това наставление се отнася до връзката ви с вашата висша част. Много хора сега предприемат опити за общуване със своята висша част. И това е много радостно и се приветства от възнесените същества. Но винаги трябва да помните, че по този път ви дебнат опасности, точно както във всяка дейност на планетата Земя, която носи двойствен характер. Когато вашият мотив не е напълно чист и чистотата на вашите четири ниши тела не е достатъчна, а желанието да влезете във връзка с финния план е огромно, вие може да получите общуване не с вашата висша част, а със същности, намиращи се в астралния план, които могат в най-добрия случай да се пошегуват с вас, а в най-лошия да ви поробят и да ви използват за свои цели. Затова пристъпвайте към връзка с висшето си аз под ръководството на опитен наставник. И винаги преди да започнете медитация, се обръщайте към мен с призив и молба да ви защитя от всякакви негативни отрицателни въздействия на финния план и от влиянията на всякакви същности, демони
и развъплътени духове. Аз много ви съветвам да не пропускате този призив преди всяка медитация и всякакви опити за общуване с Висшето Аз. Помнете, че никой не може да ви забрани да експериментирате с общуването с финния свят, но вие сами носите цялата кармична отговорност, когато влизате в взаимодействие с силите на тъмнината, които се намират и действат основно чрез астралния план. А по време на медитация вие винаги влизате в съприкосновение с астралния план, поне до тогава, докато не се научите мигновено като скоростен лифт да се издигнете във висшите октави на светлината. Аз ви дадох достатъчно информация за размишление и сега се спогувам с вас. Аз съм свети архангел Михил и ви нося синия пламък на моята защита.